Добре дошли в чисто новия ми гейминг канал, който кръстих Alpha Alex. В него ще може да гледате ново видео всяка събота в 10 часа. А за днешното видео, като добре дошъл в канала ми, ще пранкна брат ми Крис. Ще играем Fortnite, обаче тайно съм свързал допълнително безжична мишка към компютъра му. Това ще ми позволи да му мърдам мишката и да натискам бутони, без той да знае. А резултатът ще бъде много смешен за мен, но не и за него. Абонирайте се за канала, оставете лайк на видеото ако ви хареса и нека да започваме. Добре дошъл, Криси, в новия ми канал, първото ни видео заедно. Чувствам се страхотно, това е първото ти видео, направо аз съм толкова ексайтнат. Алекс най-накрая има канал. Готов ли си да ги пребиеме от бой? Не, защото аз съм слаб на Fortnite, ще разчитам ти да ме носиш на гръб. Доколкото разбрах, предизвикателството е, понеже ти си про и искаш да покажеш това, да направим възможно най-много победи на Fortnite, нали така? Да. Добре, ще играем билд, предполагам, а вече се забавляваме, това е най-важното. Добре, Алекс, готов ли си да започваме? Чакай само нагласа едно нещо. Сега идвам. Добре. Добре, хора, ето я мишката, за която говорех в началото на видеото. Байднал съм ето тези страничните бутони да правят всякакви неща, които да изкарат Крис извън контрол. Например, ето този бутон съм го сложил да скача с него. Този да си отваря билд менюто. Този пък, какво беше? Да строи с него, което той сигурно няма повярва, че строи. И ето това му отваря мапа. Така че и те нормалните просто стрелят и скопват. Така че нека го изкарам извън контрол. Ау, тук съм. Ау, айде, готови сме, цъкаме, реди и да започваме. Добре, Алекс, айде, втора игра, вече съм наистина нахъсан да ги биеме. Трябва ни много победи, къде скачаме? Добре, хора, сега ще цъкна бутона за скачане. Как? Аз скочих. Защо скочи, бе, Крис? Защо скочи? Кажи ми, защо скочи? Не знам. Добре, аз падам тука. Добре, падай там. Къде? Добре, ми падам в града, ама аз не исках да съм в града. Али уж не искаше там? Защо падаш там? Не знам. Добре, аз падам на голямия заек или каквото е това тук. Намерих си захелване. Добре, браво. Добре, лутвам. Добре, хора, са пак ще му мръдна камерата този път. Чакай малко. Добре, къде си? Тук съм. Нищо не правя. Добре, аре, прави нещо, какво значи нищо не правя? Добре, стой, чай. Лутвам си още ти, защо? Какво ми се... Аре, бе, къде си, бе? Защо седиш и мълчиш? Тук съм. Аз, ако ме нападат, някой ще ме изкърти, докато ти... Сега ще почна да стрелям, да видим какво ще стане. Аре, бе, Алекс. Чай, бе, нещо... Какво? Кой стреляш? Не, бе, нещо май си прецаках нещо контрола, чакай малко. Какво си прецакал? Не знам. Стреляше по някой, буквално. Пода стрелнах без да искам. Толкова ли си с бот? Да, толкова съм бот, Алекс. Нещо ми се прецака, не знам що. Тук има... Влезнах в туалетна! Скибиди тойлет, погна. Влезнах без да искам скибиди тойлет. Добре, аре, идвай сега да... Таковаме, да... Добре, айде сега. Ела за волта. Не сме взели волта. Моторче, добре. Да, врум. Добре, Алекс в момента ме кара на мишката ми се Абе, батерията... Май ми е малко батерията на мишката, чай малко да се зареда. Добре, чакай сега. Оправих си го това, мисля, че... Мишката ми трепери. Трепери? Пред това не знам защо е така. Добре, продължаваме, хора, продължаваме. Какво ми направиха тези ботове, бе? Сега, Алекс, тук има някакъв той стреля, ще му мърда мишката, да видим как се нерви, как не мога да цели нищо. Термит, добре. Това трябва да го заложа тук, нали? Термайт. Да, залагай го. И сега ще дойдат ботове. Давай, стреляй ги. А ти какво ще седиш, така ли? Да, просто искам да видя какво ще направиш. Пати, какво и стана на мишката, бе? Чакай малко, бе! О, мага! Како лопотя! Мишката ми се щупи! Ма ти моля да стреляш! Чай ти помогна, защото като виждам, че си нещо... Нямаш никакъв ейм. Тия ще ме изкъртат. Абе, аз го целя, бе! What the fuck, не
го оцеля! Той буквално по принцип не мога да оцели нищо. Така че не знам какво се очудва толкова много сега. Той стреля в пода, тъпия ми герой! Какво? Алекс, хайде помогни ми, бе! Защо седиш там? Ама нищо. Стреляй! Стрелям. О, мага, изкъртиха ме! Това хора ли са, бе? О, да, това са хора. Да, те ме нокнаха, човек! Кракнат? Единия избяга, защото е слаб. Единия при мене е единия. Идвам, само стой. Давай, моля те. Стой, опитвам се. Крий се, ти се крий само. Добре, много на малко живот съм, на половин кръв съм. Идвам. О, не, да, идват. Давай, в сейфа, бързо, влизай. Влизам вътре, в сейф съм. О, да, дай ми тук диамантените неща, бе. Добре, Алекс строи. Аз разчитам на Алекс за строенето. На едно. Дет. Браво, бе! Убих го! Добре, добър отбор сме, бе, не мога да повярвам. Аз ги фулбоксвам. Правим къщичка. Хора, сега ще умръдна хиперрязко мишката. Добре, ето тук има някакви Не, Алекс, нещо ми се бъгва играта. В какъв смисъл ти се бъгва играта? Абе, мишката ми се мърда сама. Как се мърда сама? Не, това май ставаше като нямам батерия, ама аз съм я включил да се зареди. Интересно защо става така. Добре, аре, давай. Дай с мотора, тръгваме. О! What? Аз се стрелям, бе! Какво става, бе? Ще умра! Що ме заряза? Дет! Внимай, отивам ги убия. Ти ме заряза, бе! Давай, няма нищо. Убих го. Хора. Къде са? Там. Трябва да се хелна, чакай малко. Тъпия ми герой сам се стреляше и се мърдаше. Им чуш, че просто ти не мога да играеш тази игра, не героя ти. Мъквай. Време е да мърдаме мишката. Добре, значи влизам. Аз поудявам ли или играта ми се гличва? Не, играта ми се гличва. Погледни! Не пипам нищо и ми се мърда играта! Не очаквах, че толкова бързо ще ескалират нещата от само едно мърдане. Значи хора, това не е нормално. О, там има хора! Добре. Защо? Ти ли ме кикна от колата? Това не мога, разбира се. Добре, там има човек. Това е тия GTA да му киквам от колата. Добре, дай ги убием те. На много малко е. Убий го. Не мога. Сега ще му мръдна мишката, хора. Добре, стрелям го. Не, what the... Защо не мога да го оцеля? Крис, моля те, просто спри. Чакай. Абе, аз го стрелям, той не мре, бе. Аре, бе! What? Не мога да стрелям! Убих го, спокойно. Няма нужда да се мъчиш да оцелиш някой. Алекс, заклевам ти се, стрелях по него и мишката не ми даваше да го оцеля. Мърдаше ми се мерни, какво е това тъпо оръжие, бе? Крис, по принцип ти изобщо не мога да оцелиш нищо, в смисъл, това не е някакво, странно нещо. Не, да съм аз проблема, нещо ми се гличва. Сигурен ли си, че не си ти проблема? Моля те, дай ми патрони, някакви ми трябват. Трябват ми някакви патрони. Стрелям го! Добре, там горе. Сега ще го накарам да скочи. Ще гледаш рекординга! What the... Не! До мене! Уби го! Мисля, че ми е повредена мишката, между другото. Повредена ти е мишката. Не струва ли май 300 лева? Значи използвам Logitech мишка, която трябва да е за професионални играчи. В смисъл... What? Ма то е направена за професионални играчи, а не за теб. На тебе лагва ли ти? Кажи ми, това лаг ли е или е нещо? Не ми лагва. Мърви си ми на 16 пинг. Следващия път, когато някой ни стреля, ще му отворя билд менюто и ще почна да билдвам някакви рандом неща. Къде си, Алекс? Тук съм. Идвам напред. Къде са хората? Избягаха вече. Така ли?
Дай на там са на саут. Салт имаме ги изкъртим, Крис, няма се притесняваш. Имаш мен на отбора. Да, си имам тебе, ама нещо ми забива играта, не мога да разбера, наистина. Добре, те са горе. О, не, те ще ни стрелят със снайпер обаче. Давай, лай. Идвам. Ето ги, леле, много тежко се бият. Стой сега. Значи, Крис, стреляй ги, вярвам в теб. Добре, аре, стрелям. Няма да оцеля абсолютно никой. Крис, ти добре ли си? Чакай, че си обърках контролите явно, бе. Чакай малко. Сега ще го накарам да скочи. Ето го. Чакай. What? Защо ме избута от платформата, бе? Чакай малко. Как ти избута? Крис, моля те. Изчупи я пред... Ето го, оцелвам го. Ти ли стоиш пред мене? Аз стоя тука, да. Във въздуха. Стреляй го във въздуха. Добре, стрелям. 70 на едно е. Дет. Напред. Там долу май са се барикадирали, чакай! Не, това не е Фред! Стигаме! What the fuck? Крис, аре, оцели ги, де! Трябва да си рестартирам играта! Дай, аре, вярвам в тебе, можеш! Мърда ми се мишката, бе! Значи героя ми се мърда сам. Нещо не ми е във ред. Наистина ти казвам, нещо не ми е във ред. Добре, не е във дай ред. напред. Тича от зоната. Убих го. Браво. Ето, вижте си, толкова зле. Трябва да бягаме. Давай, напред. Бягай. Ела вътре, като. Тичам, т.е. глайдвам се. Зад мене, човек. На лайте. Дет. Убит. Добре, бягай вътре. Взех много хубави неща. Добре, аз трябва да си хелна. Чакай, аз трябва да си хелна. Още двама има. Едно соло и... Да, две солота. Крис, искам ти изцяло да ги убиеш. Да, бе, да. Можеш да ги убиеш ти. Аз да ги убия, ти нормален ли си, бе? Добре, пингни ми ги, къде са и ще се пробваме, Мисля, че са храста. Оп, не. На планината, опа. Нали ги видя? Давай. Ма чакай бе, къде ми отиде мерника? Не, умрях, аз умрях. О, не, Алекс, добре, аз съм сам. Криси, бягай, то няма смисъл. Добре, Алекс, аз съм сам. Сега тихо, сега ще ги клъчна, Ето го! What? Не, what the f... Бате, не! Видя ли ми мишката? Видя ли какво правише мишката? Видях я, ама ти сигурно се трепериш, защото е страх. Колко човека са срещу мене? Двама ли са? Двама. Добре, чай си презареда това. Добре, тия са солота! Солота ли са? Давай тогава. Добре. Браво, бе! Yes, бе! Браво, бе! И пак ми се мръдна само. Алекс, чай, трябва да си рестартирам играта. Не знам как спечелихме. Не дей, ще провалиш всичко. Късмета ли? Да, ще провалиш късмета. Добре, чай, връщам се за малко в менюто и съм си оправя настройките. Добре, колкото и да си оправя настройките, няма да му помогне това. Падаме ей тука. Dusty Dogs, добре, Не съм натиснал да скачам. Добре, явно си зле и не знаеш бутоните. Ще се побъркам, често си го казвам. Ще се побъркам още малко. Айде бе, това не е игра. Не искаме да направим победи. Където? Тук горе ли е някъде? Чакай! Вижте, пипам играта! Не я пипам! Не го пипам! Не, няма това ви... Не, трябва да снимаме видеото наново. Как така, бе? Стига! Хора, вие виждате ли ми екрана? Вие виждате ли ми екрана? И аз Не! Аре, бе! Фат! Крис, братя ли сме още? Това беше хиперзабавно видео. След като си скъсах нервите, разбрах какъв е проблема. Аз ли съм бил проблема? Да, ти си бил проблема. Къде си я свързал тази мишка? Кажи ми къде си я свързал. С Bluetooth. През цялото време си мислех, че ми е щупена мишката. Ти си байнал бутоните да ми мърдаш моята мишка ли? Да. Братя ли сме още, Крис? Бях на ръба на нервна криза. Признавам,
Това не го очаквах. Дали, бе? Не, как да очаквам, че си решил днес просто да ми съсипеш настроението? За първото видео в канала! Крис, това е просто да вкусиш какво ще се случва в канала ми. Пранк след пранк след пранк. Надявам се да ви е харесало това видео, защото аз мислех си, че друго видео снимаме. Чао! Гледайте Алфа Алекс и се абонирайте. Айде, чао! Еми хора, Крис, както очаквах, просто се изнервих и много, щупи си бюрото. Оставете лайк на това видео, абонирайте се за канала ми и очаквайте ново видео следващата седмица. Това беше всичко от нас. Чао!